Здравейте, това са Еднорог и Дракон и днес тук имаме Златка, т.е. Ева и днес ще снимаме едно видео и той ще се казва Мисията невъзможна. Да почваме. Сега, да разкажем ли какво се е случило? В това видео първо чудовищата в света са сложили бомби по почти целия свят. И ние трябва да ги спасим и да освободим за 24 часа. Или целият свят да се унищожи с радиоактивни бомби. Сега почваме. Сега просто сме в една гора и не знаем пътя. По целия свят са. Ей, там видях една бомба, отивам да я взема. Да я изключа. Изключи я! Ето я. Опа. Тука таймера. Още 24 часа още. И няколко минути. Тоест и... Изключих. Хайде. Сега аз ще... Това се парче от излетяла ракета. Да. Сега хайде. Към... другата бомба! Нещо скрито. Ева намери върка, в който може да е скрита. Има паяк! Има паяк! Има паяк, наистина, виж. Чакай, виж го. Виж го, виж. Този паяк е робот паяк. Намерих паяк вътре. Паяк! Той е лош. Лошия от лошия отбор. Добре. Да сложим паяка тук, да си живее. Има нещо, което ще дойде демон. Хората са демони тук. Трябва да спасим. Хайде. Добре. Сега имаме 23 часа. Трябва да бързаме. Къде сме? Попаднахме в шахта, май. Поне така ми изглежда отгоре. Да отиваме. Къде да излезем? Не знам. Май ще трябва да стоим тук за поне малко. Чухте ли този звук? Чудовище ли ни гони? О, не, има огромен демон, бягайте! Да се опитаме да излезем от тук. Ето тук има една ракета да я вземем. Къде да се скрием? Би ракетата. Да вземем от... Там виждам ракета. Да, хайде! Да вземем, да я запалим, да го вземем. Ето! Тук, да направим ракета, бързо! Хайде! Не е тъпото лъбово стич, а е обикновено красиво хубаво лъбово. О, да. Сега ще ви кажем нещо. Аз и 3, 2, 1. Мразим Стич! А пък тая Златка, кажи какво обичаш за Стич. Кажи за Стич какво харесваш. Обичаш ли Стич? Да, що? Защото ние мразим. Защо? Айде бързо да се качваме в ракетата! Бягайте! Седна е и там. Я беда! Ракетата! Абе, дай ми, това е нашата база. Да. Тук да вземем ракетата. Ето я!
палката. Горелката, т.е. Ето я, да вземем голямата. Бързо, почти. Намерих къде е ракетата. Ето я ракетата. Ето я. Ще излетим стара. Имаме 22 часа. Бързо ще излетим с другата. Не, трябва ни. Бързо, трябва ни голямата. Ще се видим в другата част на мисията невъзможно.